са празника. Отивето на... А? На децата. Айде го заравя. Честит Хелой на всички. Това малко нещо е много специално. Затова са тайни и събича. Какво да никога не те вижда? Заповядай. Ти как се казваш? Ния. Тук сега си личица много са помогнали, обаче костюма също е достатъчно оригинален. Така че и те двамата получават съответно от специалите вещенски, вампирски бомбони. Давай на тях двамата. Вие искате ли от тия бомбони? Добре, при това положение, давайте назад бързо. Добре, сега ще видим. Ето това са карните отвратителни миши тонели. Както казах, мишат много гадно. Както може да се сетите, ще трябва да минавате през тях. Thank you.
Чакайте ми сега изгледате. А, готови ли сте? Не чувам, готови ли? Сто сте готови! Сто! Yeah!